Аз не мога да разбера. Защото искам да стана истински магиосник. На ти вече си магиосник, виж как омагиоса публиката. Добре. Добре, сега всички ще ръкопляскат. Господин Димитров, мисля, че е време да отворим чувала, да видим дали джуджетата нещо са сложили вътре. Вие как мислите? Ами нещо са оставили. Сигурен сте? Да. А ако не са, какво ще правиме? Тук за срам ще станеме пред всички. Да, важното е да не ни пука, нали? Да. Дърпайте единия пискюл. Вземете единия пискюл, аз взимам другия пискюл и сега може и да вържем на възел работата. Я да видим. Дърпайте! Аплодисменти! Ръкопляскаме на господин Димитров. Сега ще видим какво сте сложили моите джуджета. Те помолих никой да няма на стълбите.